на другата е солова. Първо реализирахме дуета, после беше соловата песен. Тя се оказа едно много сериозно, много коректно момиче. И да ви представя освен първата и песен, която се казва Вървя. Ще трябва да се може сега да пеем. Не, ще имам честа да я изпълним с Краси Гюмезов. Краси, благодаря ти за тази красива песен. Тя се казва Чуй ме и е голям. Свободен, промени ме света, разделени.
се знам, ще остане тази болка в нас и ще пари с нас. Ако през 2020 вече не сме
Починато е преди цялата вечера. Представя ви Гимназия. Че уважихте таланта на съпруга ми, той го заслужава. Какво да кажа? Обичам го и му желая творческо дълголетие. С вида ще го изпълня няколко песни. Първото от тях се казва «Кажи обичате» една много приятна мажорна жизнерадостна песен. В оригинал е доста по-стреснато бързо, но ще ги направим в по-кънтри, по-вариант. Стиховете са на големия наш поет и автор на текстове Александър Петров, който тук поздравяваме специално. Тази вечер ще чуем най-много текстове на много големи български изпълнители. Дай Боже да ги връзят всички негови неща. И така. Сега ще се
Сега ще изпеем една песен, която се казва «Вярвай ми». Тя е по стихове на Румен Стефанов.